повече българин сега с това традиционно българско посрещане? Аз чувствам, че България това е моята втора родина. Сбъдна ли една мечта да бъдеш олимпийски шампион? Разбира се, сбъдна се, но аз още не разбрах това. Когато пристигна в България и беше натурализиран, вярваш ли, че ще дойде момента да станеш олимпийски шампион? Аз дошъл само за този момент. Иначе за какво дошъл на танцем? Да гуля или какво? Коя ти е любимата българска дума? Любима дума. България. Обичам. Обичам победата на всяка език е победа. Това е следващото ти цел. Световна титла. Пожелаваме ти. Много благодаря. Няма комплект да събирам. Аз бях европейски шампион, сега вече олимпийски. Пожелаваме ти световна титла и още една олимпийска. Дай Боже. Като погледнеш медала, как те кара да се чувстваш? Аз говоря, че не мога да повярвам. Като съм. Като откраднах медал, усещам. А какво беше усещането да носи знамето вчера в Катина? Винаги чест да ме и но аз по принцип надвивам. Защо обичам златни медали? Защото само след финален матч, когато ти спечелиш, може да бягаш се за знамето на държава, който представлява. Какво ще кажеш на цяла България, на всички хора, които се радваха с теб? Искам да кажа много благодаря, защото усещах подкрепата на всяко и много радвам се, когато четам приятни думи от тях. Не надо ми говорит Германия, Искам, това е, няма повече въпроси. На кого би искал да благодариш най-много? Това исках да кажа благодаря, дока много има хора, но първото на господин Гриша Ганчев и господин Даниел Ганчев, които дадаха на мен втори живот в спорта. Искам да кажа благодаря на цялата България за този шанс да представлява и да се боря за България. На Българска федерация по борба, а лично на президента на федерация Христо Маринов, на национален отбор, на треньори от национален отбор, доктор от национален отбор, масажисти, на спаринг партнери, защото това е индивидуален спорт, но без спаринг ти не можеш да подготвиш се добре. Исках да кажа на своят клуб ЦСКА, където тренирам и от първия ден дошъл да тренирам. На момчета, всички, които почват да тренират борба, че не се отказвайте след всяка трудност или загуба, защото загуби ще бъдат винаги, но най-главното да не се предавате до край. Как ще отпразнуваш титлата, златото? Още да знам, просто искам един ден, целия ден дъща. Ти си пример за всички тези деца, които са тук и те приветстват, че когато човек се бори и истински желая нещо, мечтите се сбъдват. Какво би им казал на тези деца? Да не се предават. Аз имах много загуби. Аз имах сериозни контузии. И винаги се връщах и най-накрая спечелил каквото исках. Да, загубих световно миналата година, загубих европейско, но бях много усърден и тренирах 8 месеца до Олимпийски игри и не спирах, вярва в себе си. И най-главното, че моят личен треньор повярва в мен, това Суфан Фарнив, и аз много благодарен за този, че той вярва в мен. Благодарим. Благодаря.